Здравейте! Заглавието на днешния урок е Meslekler. Meslek – единствено число, професия. Meslekler става вече в множествено число това, тази думичка и означава професии. Как се произнасят някои професии ще разгледаме в турски език. Но нека първо да започнем с изреченията. Например, каква е вашата професия? Вашата. Сизин. Меслейнис. Така се пише. Сизин. Меслейнис. Не. Каква е вашата професия? Въпросителя. Сизин меслейнис не. Или накратко, професията ви меслейнис нали в по-разговорния съкръщаваме, използваме професията ви. Меслейнис. Или по друг начин, как може да попитаме? Ханги аланда. Ханги аланда чалышыйорсунуз. Чалышмак, работа. В коя сфера? Сфера. Алан. В коя сфера работите? Ханги аланда чалышыйорсунуз? Или по друг начин? Нереде чалышыйорсунуз? Нереде чалышыйорсунуз? Къде работите? Nerede çalışıyorsun? Това вече. Къде работиш? Nerede çalışıyorsun? Nerede çalışıyorsunuz? Или çalışıyor musunuz? Çalışıyor mu? Работите ли? И сега съответния отговор. Да, работя или не, не работя. Evet. Çalışıyorum. Да, работя. Или Hayır. Не, не работя. Çalışmıyorum. Evet, çalışıyorum. Hayır, çalışmıyorum. İli şu anda çalışmıyorum. Şu an çalışmıyorum. Dvae. Şu an. Сега в момента. Şu an. Çalışmıyorum. В момента не работя. Шуан чалышмьорум. И сега да разгледаме професиите. Да започнем с лекар. Доктор. Доктор. Öğretmen. Учител. Öğretmen. Avukat. Advokat. Avukat. Mühendis. Mühendis. İnjener.
Следващата професия е еджзадж. Еджзадж. Фармацевт. Хемшире. Хемшире. Медицинска сестра. Следващия пример. Ищи. Ищи. Работник. Мюдюр. Мюдюр. Директор. Ашчи. Готвач. Ашчи. Шофьор. Шофьор. Това е шофьор. Манав. Манав означава зеленчукопроизводител. Човек, който продава зеленчуци. Манав. Касап. Касап е месаж. Барбар. Барбар. Браснаж. Гарсон. Сервитьор или сервитьорка. Няма значение в мъжки или женски род. Знаете ли, че в турския няма родове и гарсон се отнася и за мъж, и за жена. Саатчи. Саат означава часовник. Саатчи – часовникар. Саатчи. Тарзи. Тарзи е шивач или шивачка. Пак нямаме род. Тарзи. И последния пример, който ще дам е тарджуман. Преводач. Тарджуман. Продължаваме с как ще кажем земеделието или в селското стопанство. Това е думата тарм. Тарм. Земеделие. Или селското стопанство. Тарм. Санаи. Санаи е промишленост. Дадена промишленост. Санаи. Тиджарет. Тиджарет. Търговия. Ако кажем özel sektör, özel sektör е частен сектор. Работя в частния сектор. Özel sektör де чулощурим, например. Частен сектор. Или гюмрюк, митница. Работя в митницата. Гюмрюкте чулощурим. Гюмрюк. Митница. Баканлык. Работя в министерството. Баканлыкта чулощурим. Министерство. Баканлык. И сега накратко да разгледаме министерствата, как са в турски език. Например, Министерството на здравеопазването, на отбраната, на правосъдието. Започваме с Салък Баканлы. Салък Баканлы е съкратено, ще напиша така, Министерство на здравеопазването. Саалык баканлы. Савунма.
Savunma Bakanlığı е Министерство на отбраната. Adalet. Adalet Bakanlığı е Министерство на правосъдието. Дъш ишлери. Дъш е външно. Дъш. Ишлери. Иш е работа. Дъш ишлери. Баканлығы. Министерство на външните работи. Ич. Ич е вътре. Ичарде. Вътре. Ич ишлери. Дъж ишлери, ич ишлери. И това е Министерството на вътрешните работи. Ич ишлери баканда. Енержи. Енержи ве. Таби кайнаклар. Енержи ве таби кайнаклар баканлығы означава Министерство на енергетиката и природните ресурси. Следващия пример. Хазине ве Малие Баканлығы, няма да повторя Баканлығы, Хазине ве Малие Баканлығы, Министерство на финансите. Следващия пример. Генчлик. Генчлик ве Спор. Баканлығы. Това е Министерство на младежта и спорта. Генчлик ве спор баканда. Култур. Култур ве туризъм баканда е Министерство на културата и туризма. И последния пример. Мили ейтим. Мили ейтим. Баканлы. Това е Министерство на образованието. Министерство на образованието. Мили ейтим баканлы. И ще продължим с няколко примерни изречения. Например, Бен докторум, как ще кажем, аз съм лекар. Това означава аз съм лекар, аз съм доктор. Бен докторум. Бабам, какво да кажем, авокат. Бабам авокат. Бен өретменим. Бабам авокат. Бен өретменим. Баща ми е адвокат. Аз съм учител. Бабам авокат. Бен өретменим. Анем баканлықта. Анем баканлықта чолышыор. Майка ми работи в министерството.
Annem bakanlıkta çalışıyor. Arkadaşım tarım alanında. Arkadaşım tarım alanında çalışıyor. Това означава моят приятел работи в областта на земеделието. Моят приятел, беним аркадашим. Или аркадашим. Моят приятел работи, чолушьор, в областта на земеделието. Или селското стопанство, може да кажем накратко. Тарим алананда. И последния пример, който ще дам е следния. Абим, брат ми. Абим, чолышмьор. Бен, тарджуманым. Абим, чолышмьор. Бен, тарджуманым. Брат ми не работи, аз съм преводач. Брат ми не работи. Аз съм преводач. За да бъдете информирани и да получавате известия за новите ми видеоклипове, не забравяйте да се абонирате за моя канал и да харесате видеото. До скоро!